Македония в нашата кола. Хем по-бързо, хем по... Хем навръща и да хукнеш по околовръстното. Ти защо куцаш? Кой куца? Кой ти с левия крак? А сега? Сега не, Рангеле. Видали ме? Бягайте, да бягаме! Жори, Рангеле, чакайте бе! Жори, помогни на майка си! Рангеле, да не забравиш мохър с дълъг косъм, 3 кила! Потушките може и червени! Дънките, две леви са ли вайс? Както трябва правилно да се казва. Лай за минели, а не ли за минели? На спирота петките на цветя, казвайте, екрю! Казвайте. Да не забравиш на леля Мика? Така, така, давай, давай, давай! Защо бе, Рангеле, нали Киро писа колкото искаш толкова? Аз да не съм саудитския шах, не ран, ма. Тук е. Тук е, ма! Давай, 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 давай. Абе, къде бяхме ни за Будапешта? Тук. Здравям се, Будапешта. Моли, моли. Пардон, моля, пардон. Чакай всичко да видя. Давай, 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 давай. Отрати се, бегай от тук. Съм лъска, бе. Съм лъска. Абе, ти не ще ми кажеш какво да правя. Аз изпращам баща си да буда пешта. Я само ти изпраш. Тук имам чупливи работи, другар. Ще ти давайте. Зими, Рангеле. Дъщам ти това. Има още много време. А, има, има. Извинявам се, имате ли огънче? Съжалявам, не пуши. Татко, моля ти се, да не забравиш. Не ли за минели? Лайза минели. Лайза, нали? И да не забравиш картичка на леля Мика. Айде, Боре, сега фигура. Картичка. Добре, Боре. Ще поливам редовно цветя. Добре. Довиждане, Станче. Чао, Рангеле. Довиждане, Станче. Много здраве на Киро. Довиждане, и да не забравиш Хливайса. На спирот тапетите на цветя. Екрю. Аз пък забравих да дам шоколадчето на Станчето. Заповядай. Другари, внимавайте! Всички по купетата! Моля ви, по-бързо, по-бързо! Гари, настанихме ли се? Да. Хубаво. Вие как се казвате? Станка Гестанчева. А вие? Величко Николов Величков. А вие? Рангел Станой Лелин. Баш майстра. Така ме знае цяла София пък. Няма да сбъркаш, ако речеш цяла България. Значи ти си стандиска в Цума. Хубаво. А ти? Мене ли питате? Айде не се разпитваме кой каква работа. Правилно, то е вече време за сън. Танче, ела си ли до мен да не си сгръбка машините и не става лошо? Ами, и тук ми е добре. Станка. Хубаво име, чисто българско. Сега се ги накръщава ни? Те срам да ги кажеш. Весталка. Другари, аз... Ако ви похръкна, само ми свирнете. За внимание. Другари, всички ли сте тук? Изправете там редицата. Хайде по-бързо.
Вземи багажа на момичето, е. Ама разбира се, как не се сетих, извинявайте, Станчев. Време да дойде. Не се спирайте там по-бързо. Здравейте. Добър ден, не дейте, че съм хремав. Другари, моля ви по-бързо. Не принуждавайте да ви викам по списък. Ох, Божичко, умирам от страх. Валута? Не. Български пари? А, само колкото е разрешено. Писма? Не. Дайте си портофела, моля ви се. Молим. Портофела. Молим. Отворете куфара. Извинете, а гърба да попловаме. Забравяйте. Следващия. Добре? Да, да. Да. И вашето не е работа, ей. Моля? Не е лесна. Приятно прекарване. Мерси. Следващия. Какво? Чакай! Какво е това? Хапове за повръщане. Аз ще си взема се. Аз ще си взема се. За шушките там. А, какво съм пател аз по тези параходи? Не, не. Айде, де, айде, де. Айде сега вперед. Ех, къде е сега Ботев да ме види? От някъде. Тих. Тих дал Дунав се вълна веселошко. Иди! Защо сте ме сложили при козетите? Ама с какво сме шините? Моля ви, разбира се. Имам медицина. Искам да ми се смени дюшек. Моля ви се, целият е на грудки. Баста, нещата остават такива, каквито са. Ако така може, да кажа, че съм доволен, защото в общежитието да не е по-добре. Няма ги и това си. Кое? Чорапите. Забравил съм ги в общежитие. Там ще си купите нови. А пари? Аз лично се интересувам само от цветни диапозитиви и кожена каишка за куче. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Стани горе. Ай, кажи сега, кой е по-стар? Ама... Ще питам аз после, кът почна да му стъпам в разглавата. Що в разглавата? Щото искате, вземе легото за това. Ама, аз нямам нищо против да се сменим. Вие нямате нищо против, но аз имам. Върнете нещата обратно. Малка пък сервес. Спокойно, майсторе. Ще я оправим. Браос. Е, гледай къв кораб, баш майсторе. Гледай. Ай сега направи се, че та няма. Моля? Имам да се оправям туалета, пък пред хора не мога. Thank you.
Няма го. Това е живота. Дай, вземи. Не те разбирам. Много е сложно, как да ти го обясня. Ти какво работиш? Аз ли? Хладилен техник. Не ти е хубава професията. Защо? Защото хладилниците най-малко се развалят. Та искам да ти кажа, де. Не, мерси. Аз лично, ако някой ми направи сечено, слагам му шапката и си заминавам. Вземаш си шапката и си заминаваш. Слагам му шапката и си заминавам. Ти си добро момче. Имаш ли си девизи? Не, нямам. Нищо не носи. Не, не такива. Принципи имаш ли? Тогава запомни от мен. Шамар да е. Аванта да е. Моля за внимание. Другари, след малко слизаме в столовата. Моля всеки пак да вземе определеното за него място, за да се нямаме разправи. И да се спазват необходимите ред, чистота и тишина. И пак напомням, ножът в дясната ръка. И никакво мляскане. Малко ще ви предадем извънредно важно съобщение. Молим всички да запазят спокойствие и присъствие на духа. Никой да не прибягва до спасителните пояси. Повтарям, никой да не прибягва до спасителните пояси. Да не се е пробил кораба. Корабът може да не се е пробил, но китайците сигурно нещо пак. Айде. Моля другарката Станка Гия Станчева да дойде при мен. Абе, аз що ме видях тая и аз, ама се замълчах. Станчи, душо, ко се приема? Нищо. Моля ли, Бошке? Не бой се, аз съм с тебе. Нищо, честна дума. Моля, другарко Станчева. Другарко Станчева, искам да ви задам два въпроса. Внимавайте добре. Първо, имате ли нещо общо с Гинка Станчева? За съжаление, да. Моля? И аз не мога да се отърва от ухажьори. Само, че съм от търговския сектор. Отлично. Така. Втори въпрос. На днешния ден, 15 юни, вие какво сте направили? Аз? Нищо. И аз си спомнете. Другари, на днешния ден... Няма да казвам коя година. Благодаря. На днешния ден, преди еди колко си години, се е родила другарката Станка. Заправи. Моля! Бива си го Станчето. Ти кой е? Видиш го ти? Да ги нямаме такива. Що бе, не ти ли харесва? Ачки!
Другарите, извинявам се, може ли с вас? Първи вазел. Добре. Добре. Те глед. Штурди. Оля за внимание. Абра. Кадабра. Шме. Отиде си. Ще отидем, като знаеш, Луиш. Ай се! Ти, Величко, къде гледаш? Че какво бе казва, да не съм му наставник? От сега нататък от теб го искам. Разбра ли, баш, майсторе? Няма страшно, драги. Аз на кивеста съм се качвал. Вижте какво, чакай. Декора бе абсолютно забранено. Не искам да кажете. Така за ги на вторият ми мъж. Лека му пръс. Мерси. Кога е за жена и на ръце са готови да ходят. Дисидент! Ти, що така трепереше на митницата? За пръв път излизам в чужбина. Ениц! Нищо не нося, честна дума, само малко плиска. Ясно е, ще оправя. Не искам много, колкото за подаръци. Брат ми Киро там е в ЦОП. Тупак намали. Не знам. Има си хаз да сме струшили лагер. Внимание, другари. Вече се намираме на територията на братска Унгария. Митническата проверка ще се извърши на кораба. Моля всички да се приберат каютите. Благодаря за внимание. Палката и чудото ѝ. Тешек. Юна Ботки Иванок, как сме? Благодаря. Добре. Другари, разрешено е от кораба да изнесем по 10 кутии цигари и 1 литър концентрат. Как по един? Така. А за да се избегнат срамните сцени на търговия по улиците, каквито имахме немалко, ние помолихме унгарските другари да подпечатат въпросните бутилки и цигари, които имате право да изнесете от кораба. Ясно ли е? Те е верно! Заповядайте, моля. Къса нам. Та съхмия. Гуд! А, нем лед. Нем, нем. Мастика е? Нем. Пири за мое здраве! Губиде! Гуд! Е!
А! Бегай, вика, Станка! Да. Чакай, аз сам. Станче, видиш ли го е, оно и високото кътже ми е дето. Гола съм правил. Ай го там, май ступания! Мате! Мате! Стига! Чакай, де! Кире, това е другарката от Горичка. Много ми е приятно. Много наше момиче. Това е Станчето. Приятно ми е, Станка. Другите няма значение. Да ги сега да фотографираш, де. Леген си беш. Готово. Браво, ваш майстор. Моля, заповядайте, другари. Моля. Ето ти за джоб пръса. Е. Ваш майсторе, хайде, де! Ротко! След работа ще мина. Да, хайде. Ей, без мене не могат. Драги приятели, първо ще направим една бърза обиколка за общите впечатления, а след почивката ще продължим. Керамин Голунг. Полека бе, човек. Мерси. Пардон. Хайде по-бързо, хайде, хайде. Ей, вие, хайде тръгвайте, какво правите там? Ван на кердешек. Другари,
Имате ли въпроси? Да, аз моля. Един момент. Да, така, момент. Да. Изложените образци имат ли елементи в оформлението си от стила на династията на китайския тиранин Хуа от трети век? Lennoan kedves megmondani, hogy a vitrinkbe kitett tárgyak maguk viselik a Huang kínai dinasztió elemeit a harmadik századból. Krisztus előtt vagy Krisztus után? Predi Christos или след Христос? Няма значение. Nem baj, az olyan minden már. Другарке, колко може да струва? Ей, това тук, ето тук, зеленкото тук, като люцернето е. Колко оценен? Не, колко струва? Добре. Az iránt érdeklődik, hogy az itt kiállított készletnek mi az értéke. 20.000 forint körül. 20.000 forint, ili okolo 1000 dollara. Kérem, fáradjanak a másik terembe. Mali, drugári, dominium v drugite zala. Ваш майстора го няма. Еката го няма, защото чакате... Ваш майстор ми се обадат. Няма него да го чакате. Не се безпокойте. Миналата година се загуби един диригент. Открихме го, разбира се. Ама не за друго. Страхувам се да не са го отвлекли. Не бойте се. Ще го намерим. Ало! Ало! Офе, не е гемет. Това е друго. Не разбирате какво пак чакате. Колко струта от третото отляво надясно е пилът? Колко? Намирте. Абе, ти от дума не разбираш ли? Не те питам за цялото. Е, там пиличката колко струва на спила. Аз бил слънчев бряг. Разбира малко български. Разгеле най-сетне. Абе, колко струва она пиличка там от трета от ляво надясно? Мен не беке роло реселю. Кюло не мело да уча козегиски след едют. Показа. Жалко. Не може само един. Само един не може. Ако всичко иска купи. Ага. Жалко. Не може, викаш. Също като у нас. Довиждане. Вала ми машт, паранчул мейк. А векото и да ти приказвам, няма да ме разбереш. Ама си хубава. Ой, да си ми ти на българска територия, ще ти кажа аз на тебе. Айде, чао. Висонт латашо. Слънчев бряг. Много хубаво. Хубаво е. Кой ви е крив, че си нямате море? Аз иска всяка година, но банка, лева, пари... Ти има български пари? Аз добре плащам. Колко? Не. Тук не хорошо. Много очи. Ела. Ясно. И Господ те изпрати, бе, момче. Как те намери? Бъркал си, момче. 200 по-малко. Може. Дай да види. Ево, чоколам.
Айде бе, какво стана? Да запомни мошенникът му с мошенник, кога е правил контрабанда с валута. Товарищ! Теше! Балкан турист! Нам иртем! Нам тудо! България! Ест иген! Ест мар иртем! Теше! Паранчвою! Мерси! Хай друг път! Като дойте в България, хай! Аз пък турся и тук един другар, ще се знам дали ще го... Другара Галабов! Той живота големи майтап си прави. И ти ли си на екскурзия? Не, аз работя тук. Тя стана една, аз пък взех, че се загубих. Не мога да намеря пристанището. Тръгвай. Тук никой никого не чака. Как е госпожата, синчето? Благодаря, нормално. Дълго ли ще останеш? Малко, две седмици. Ние сме с параход. Днеска ми върви на безплатно возени. Запалим по една нашанска. Не пуша. От тогава. Аз пък не ги оставям. Станч, остана да се. Само да си играем с печатите, его никой не варди. Не да. Кого зяпаш, Станче? София. Баш майстър, улица София. Браво на маджарите. Запомни да не се загубим. Добре. Коста? Еп, не мога да го прочета. Еп, кор, сет. Не знам. Улица. Ага. Еп, кор. Варна пише и по-български. Аз като се върна в България, се запиша в курсовете по-унгарски. Мастика гуд, България, Сливова, Балкан турист, Молин, Слънчев бряг. Мастика гуд. Ти какво се свиеш, ме? Язък, че си от търговията. Не мога, баш майсторе. Срам ме. Мастика гуд. Загубена работа. Баш майсторе, аз да си вървим, бе. Уморих се вече. 2 часа висиме тука. Мастика гуд. Като нища, че си я пием сами. Айде, дигаме главите. Е, от тук чипо направо. Видя ли? Магазините им пълни. Айде. Не е чак толкова. Пълни са с салами, верно? Виж за железарията, да. Тука... Аз бил в България. Там много хубаво. Нямам. Знам ги те са аз от Слънчев бряг. Хайде. Куличко май не видя. Май не го той е навлек.
Нека да ходи по паметници и музеи. Човек да стане. Добро, момче. Вие, жените, сте чудни. Все обратно ви се виждат неща. Хайде. Гири, гледай каква си на косачка. Гледай. Само, че много скъп. Дали няма някъде обезценени? Не ми се върва. Хай. Слушай, що не ма вземеш при тебе за постоянно? А, екскурзията. Писна ми да гледам шедьовери. Слушай, в джоба си ще ги сложа всичките твои майстори. Не може, бати. Тези неща си уреждат само в България. Заповед. Ами, другаре Гълъбов. Не може, бе. Ми ти за какво си тука? Кире, е там ми се види малко нефела работата. Кротко, бе! Ляко, бе! Ей, като ги тука да... Кой те изпрати тебе от България, бе? Водка Джиев, ела да те запознае с брат ми. Ох! Приятно ми е, Рангел, ваш майстор. Водка Джиев! Здрасти, никак не си приличате. Ти все ще намериш да кажеш нещо. В ония край тавана виси. Така ви се струва. Хай на бас. Хай на бас. 20 форинта. 20 форинта. Най-малко 3 сантиметра. Хайде да мери. Мери ти. Щом бати казва, значи е вярно. Страшно око. Цяла София го знае. Метърът ще каже. Как е, а? Печелите. А, сега гледайте си работата. Казах ли ви, а? Това е частния сектор. Искам да те питам нещо. Питай. Запали? Дестилтър не. Ти как се казваш? Боби. Искам да те питам нещо, Боби. Ако е за пари, съжалявам. А, аз вече обмених. Ти колко получаваш месечно? По 400 лева не падам. Жалко. Защо, малко ли е? Не, жалко, че не съм тука. Ами братя те уреди? Добре, бе, Кире. Взими ме тогава на надница, що ми щеше иначе. Да изкарам аз някой лев. И това не става, бате. По-добре, удари го на живот, бе. Ти не ме учи какво да правя. Ти що не ми каза по-рано за другаря Гълбов? Криеш? Мълчиш сакън да не те изложа. Бате, а да не говорим за другаря Гълбов, а? Щото като си помисли какъв номер му свисли шапката тогава. За чуждите го болия за брат му. Няма значение. Кире, какъв е той тук? Нещо по културата. Иначе е много добър човек. Серсемин, кани ме на баница. Че аз идвам от царство на баниците. Ти знаеш как е тебе с какви ги върти. Море той да е благодарен, че не му сложих яйцата. Добре, да е ясно. Дай поне да уредим една друга работа. Кире, а? Чакай. Ташек, паранчной. По-маджарски, кафенци. Кажи да. Не става въпрос за мене. На парохода се сприятелих с един, гарантирам за него, много хубав човек. България ще ни върне по курса. Гаранция Франция, а после ти ли ще ми носиш цигари в затвора, а? Ясно. Отказваш ми по всички линии. Бате, моля ти се, на тебе. Нали ти казах? Ясно, бе. Ясно. Мерси ти за кафето. Да. Ей, къв човек. Тук един стар българин градинар непрекъснато ме врънка. Хайде, хайде! Твоето не се губи. Слушай, при мен няма такива на Кирен. Добре. Тогава след работа
Завеждам те при него и никому ни дума, ясно? Молим ти се. Той има ли инструменти? Не знам. Аз що не си взех аз чантата? Що слушам женския акъл? Ама искам. Как беше по-български? Яко. 500. Молим. И ни фурин повече. А, няма да я бъде. Каш! Хайде! Каш! Само защото си българин. Дай си ръката и да почваме. 550. И айде от мен да мине. Само защото сме хора българи. Дай сега да полеем. Като свършим работа тогава. Ама, байкола! Да? На мене ще ви трябва и помощник. Аз ще бъда помощник. Ти? Аз, какво ме гледаш? Сега, байколе, да не забравим за оно и желязо кадрото. Ще купим? А, няма нужда. Аз ще го набавя. Само, че ми трябва... Добре. Като го набавиш тогава. Знам колко струва в магазина. Готово? И? Вила мощът пристига. Трамвай. Той същият. Мегалото дето спира. Хайде. Огин молим. Леко ще ми стъпиш в разглавата. Нали ти искаш да се сменим, бе, майсторе? Ама изкярхи ми с тая екскурзия. Я чакай да спръбрам чулото да си чуем от това. Чакай да чуя за времето. Само с парата, дето ни удариха. С 27 лева на къде? Абе, 27, кой ти ги дава? Внимание! Другари, по независещи от нас причини се налага известна промяна в програмата. Впрочем, много приятна. Утре сутринта заминаваме за Балатон. Благодаря за вниманието. Какъв Балатон? Балатон? Балатон, най-голямото езеро в Европа. Панчерево! Олеле, загинах! Чакай, какво стана? Типичен случай на луксация артикулус галокруралис. Какво значи това? Опасно ли? Обикновено навехване на глезена. Често се среща при конете. Имахте един такъв случай. Ама вие какъв сте? Фелшер? Ветеринарен? Другари, помогнете му. А ти баш, майсторе, почивай. 4 балета за първи път. Благодарско, госпожа, ние не сме почая. Вчера получих писмо от майка ми. Покрива. Пак протекал. На 3 места. Тенджери, легени, измъчила се жената. Ей, горката. Може ли? Заповядай. Случва се, госпожа. Знаеш ли какви ветрове бяха през марта? Като ми подгони шапката чак до киноцентъра. Ще го оправя. Колко му е? Благодаря ти, майсторе. Колкото струва толкова. Само, че в левове. Не варкай. Безплатно. А, моля ти. Ще се разберем. Слушай. Слушай. Въпросът е да не оставят тук. Да ни ходят с групата. Извинявам се. Нали може? Може. Няма нищо. Тък му се връща Робеспиер.
Роби! Роби! А, ясен. Ясен е, това е башмайстора, дето ни строи къщата. Спомняш ли си? А, спомням си, дето ни прави камината. Да, да. Злопаметно! Браво си! Майстора да те се похваля. България хич не му вървеше училището, а тука за нула време стана председател на класа. Ни дума! Мамо, моля ти се, не ми достигат пари за плочата. Ама, но тия плочи. Здрасте! Здрасте! Колко? 50. Сервус! Пусти пари, госпожа. На, на кучето да ги дадеш, няма да ги еде. Ама ни... Така е. Сега, виж какво ще е така. Тук един приятел ми даде малко домашна сливова. Ама ние не пием, майсторе. Роби, откакто се случи онова с камината, съвсем закъсна. Не, няма нищо. А ако не продадеш, колкото дадеш. Сега... Не, защото... Абе, ние се ухарчихме много. Ето, ако е за мене, уже на... Е, берекат версин. Ние с другаря Кире гарантираме. Моля ви се, ще бъде при мене като прибрато, това по-сигурно здраве. Добре, добре, оставяме го на ваша отговорност. Тогава довиждане. Роби, закъсняваме. Да. Ясене, хайде! Управихме се. Станче! Да? Кой номер носиш? Защо питаш? Така. Ама моля ти се, баш майска, не ми е удобно. 8:30. На величко не казвай. Кире, айде багаж! Бате, как си? Поми нищо. Ти си лежи. Ето ти е радио, телевизия. За ядене знаеш къде е. Има и пепси кола. Нещо да ти донеса? Здраве! Нищо ти няма. Сервус. Трябва да е много скъпо, Кире. Не питай. Тук трябва пълна торба с пари. Гледай, гледай! Това е прочутото унгарско... Как се казваше? Забравих. Виж. Като живаци. Ей, тука са по-добре от нас. Здрасти! Кои сте? От търговското. Що?
стърчат и те като колци. Не знам. Море, аз да можех да пипна строеж. И кой измисли тая глупа заповед? Закън да не забогатеем от чуждото. Колкото сме туристи? Ние сме хора! Каза ли нещо? Нищо. Як ме? Хайде. Приятел, чакай, малко. Чакай. Взимай бастуна. Штрак. Кире, я една предчерковата с бастуна. Хайде, хайде. Хей, камерат! Чакай, малко, чакай, малко. Зиви тук, Штрак, с брата, а брата, дали? Айде. Браус! Дай апарата сега. Айде, ален гутен. Айде. Здравето ми за този звер. Моля! Та викаш, от 25-та си тук. Да. Ти в поликраище ходил ли си? Не съм. Там имам къща. И тая искам да стане като нея. Що не я продадеш, оная там? Ти никога няма да се върнеш в България. Как ще я продам? То онова там е дома. Тай било то. Ама ти почна много да я караш бейската. Ще ти отбия аз на тебе от надницата, да знаеш. Бравос! Само това не съм очаквал от тебе. Мене цяла България ме знае. Ти познаваш ли другаря Гълъбов от посолството? Никого не познавам и не ми и трябва. Хайде по-бързо, че време тече. Имаш ли нещо за пиени? Има, прясна вода. Маджарска. Скръмза. Катете ли си? Знаме, Гюрка! Абе, ти глух ли си, че не отваряш? А не, не, какво ме гледаш? Поемай, поемай. Поемай, че ми се откъснаха ръцете. Уф! Сядай. Сядай тука да ти покажа какви красотички съм накупил. Сядай. Нали виждам буклук? Ага. Ще ти питам като цъпнеш на митницата. Буклук ли? Гледай, тапетите на Спиро зарзавачията. Знаеш колко ще снесе? Добре, бате, добре. Служи сега всичко в келера. Да си виждал някъде чандата ми? Не съм. Той тука. Така. Ало? Да. Само нямам и чантата. Сигурно съм е забравил на строежа. Щом трябва, ще отида. Добре. Разбира се. Хай. Кой по никой време го изсърдало? Технически е.
Искат му бързо сведения от България. Кажи, че си болен. Не може. Държавата няма да пропадне. А познай сега какво съм купил тук. Никога не ма се сетиш. Тара-та-тай-тай, тара-та-тай-тай. Знаеш колко върят на село? 300 така парчето. Утре ще купя още. Добре, батя, като се върнеш, ще ми го покажеш. Чака, чака да ти покажа и куклата за сватбата на Жорто. Чакай! Добре, добре, бате. Ти какво правиш тука? Ами рекох да ги преместя. Хайдук! Още утре те пращам в България! Слушай, ти много не се заканвай, защото и ти да не дойдеш с мене. Ти железа не са за моя брат, а за твое. Поколко делите, то си е ваша работа. Но ако аз се разприказвам, ще стане мътна и кървава, шефе! Пу! Мръсник! Твоята мама! Тига бе, мръсник! Айде бе, Кирей, намери ли чантата? Сядай, сядай, сядай. Много ти се радва от Боби. Къв Боби? А, оно и шанталото. Е, какво пък толкова? Голяма работа. Хората крадат с хиляди. Човека за българин го прави. И... Значи няма да дадеш железата, а? А? Знаеш ли какво каза Боби? Че с тебе делим. Хе-хе! Е, че какво лошо има? Нали зато и сме братя, а? Бате! Ай сега, зайни, ражда са ли железа? Аз да тичам от България, да видя братчето си, а то нямам повече брат аз. Нямам! Нека всички го знаят! Орденоносец. Минути при мен. Где за чоколом? Хайде, бе! Какво го бъзна, старец? Он си знае. Абе, ти нали само една каишка за куче щеше да купуваш? Забравих. Не! Не бой се, да няма те изям. Ти май ми се сърдиш за нещо. А не, защо? Дето стана и дето не ти намерих пари. Глупости. Я сега затвори очи. Защо? Затвори, да, затвори, затвори. А познай сега кое това. Отвори очите. Е? Едва ги намерих.
38,5. Думай! Ама нямаше нужда, баш майсторе. Ах, че са сладки. Сладки, а? Като тебе. Много хубаво ти стоят. Не тук, стой мирно. Не тук, пешме. Не така, бе, душо. Хора сме, хора сме, най-сетне. Ай, сега. Идва някой. Какво става тук? Нищо. Приказваме си за балатон. Да, да, за балатон. Ти нали щеше да ми се обадиш? Айде, тръгвай. Весталка така. Някой дреболи за майка. И да не забравиш за покрив. Няма, няма. Много ти се моля. Пусни тие писма в София. По почтата много се бавят. И в Унгария ли? С български пликови се пишат. Не, ние ги купуваме в София. И ги пращаме по хора. Да по-бързо. Е, също като най-черкова с шилото. Айде бе, майко. Блазя ти, майсторе. След 2 дни си в София. А къде е другари Кире, брати? Никъде не го виждам. С нощта се сбогуваха. Що да ривем пред хората? Ай, гошава, останете се здрави. О, ясен чо. Нати един фуринт. Да си купиш буза. Ми то тука няма буза. На добър буза. Път. Изяде ме ти. Молим. Изядеме с тия железа. Не се разкарал тук, чеко. Мана нема повтора. Аре, де. Опитай. Стигнахме най-сетне. Ай, удари той печат да бягаме, че работа ни чака. Нещо за деклариране? Нищо. Касетофон, магнетофон, плетачна машина, а? Ай, сега няма се лъжиме. Отворете куфера. Молим. Не този, този. Глей сега. Глей сега, що народ чака. Отваряй. Дай. Пак се заяде. Много бе. Заповядай. Вземете. Това какво е? Колелце. Ага, колелце. А това? А, това ли е? Частичка от моторче. Ага. А това? Какво е? Сенокосачка. Мога да ти я сглобя, ако искаш. Ето. Дребна работа е. Петре, я моля те го разглоби тоя в стайчката. Ти кой запаше? Ай, движение! Ало, куклата! Язък, усвенация техническа, е?
Тази седмица съм втора смяна. Звъни по-дълго. Ще търсиш другарката Станчева. Разбираш ли? Ясно, коте. Молим. Тя ела сам. Не ти бе, госпожата. Кажи, баш майстора. Забувай. Как? Така. Те са за жена ми Веска. Дадох ти и колко за предмитницата. Ти какво си мислиш? Че аз съм ти величко. Забувай. Прияла съм за тях. Ей, майсторе, тръмбата! Пристигнахме! Вземи си оркестъра! Леки, тежки това е. Купи ли мохер? Купи ли порцелано сервис? Журжет купи ли? Вари да си ги търсиш на митниците. Ами на спирота пейте на цветя. На дюбове! А вземайте ли? Кожа пъти! Thank you.